Да. С него измислихме... Да, мерси много за негото. Любо и Ива. Измислихме тема, за която ще говорим, за какво ще говорим в нея. Говорим за моя влог, така че аз трябва да си кажа темата. Точно за да се питам. Ти кажи, аз си втора. За книгите и интернет. И още нещо, което ще го измислим движение. С това тук, което е на кухо. Да. Общото го няма казване. В кома не ми казва. Майста чух какво каза за мен, че музика ми е в кома. Бах ти гадината. С него ще говорим за книгите и интернет, вече казахме два пъти. И още нещо. За книгите, какво мога да ви кажем? При мен в училище използваме ето такива книги, наречени учебници, които са страшно забутани, като математика за 9 клас, която е много интересна. Говорят се за най-различни задачи, няма значение. Говорим за квадратна функция, графика на функциите, y равно на ax на втора и y равно на корен от x. От цяла сорта. Да, нали? Затова ме казва учебници. Говорим за книги от сорта на нещо интересно, като романи за момичетата, макар че някои обичат и да четат и фантастика, като мене. Нали, книгите като начин на разнообразие и начин да се отмъкнеш от живот, да се откъснеш от ежедневието. За това какво мислим с теб за книгите? Аз мисля, че са нещо интересно. Има интересни и определено книги, ги предпочитам. Има такива, които са тъпи и ги прескачам. Прескачам страниците, както в учебника по математика ми ядат някакво. Стига си говориш само прескачам, научил съм. Не, говориме, в смисъл за мен книгите са по-хубави по-добър начин за развлечение, отколкото интернет, защото в интернет едно и също гледаш и като влезеш в Фейсбук и всяка втора публикация е една и съща и вече става изтърквано, не мислиш ли? Защото в смисъл гледаш 5 момичета си публикували статус за това, че любовта ме убива бавно и мъчително. Или снимката с да. Та е едно и също нещо, докато в книгите сюжет е различен и цяло... Откъде знаеш, новата ми книга може да има таква истина. Да. Любовта между крокодила и земята. Да, това е дълбочена история, скъпи приятели. Което няма смисъл като цяло. И кога моята мисъл има смисъл? Да, това ще пътиш, признати. Нещо така, интернет, какво скажете за интернет? Интернета е страхотно пространство, запознаеш много хора, които са предсказани, естествено са пълните идиоти. И след като запознаеш с тях, се чудиш, как да бягваш, както не я. И като цяло, всички това дебили, защото не има само в интернет, не има живо по улиците, играеш всеки божи ден и се чудиш как можеш да се занимаваш с тия хора, защо просто те се движат с тебе, защото мога да кажа, пример, миналата година, абсолютно кое се движи с момче, аз го мислиш за смотан, тъп дебил. Дебили са точни хора. Много ти аз. И все пак, всеки мисля смотан дебил и всеки се башня, но дадох му шанс. Пък най-след спечено. Да, и по едно време извинявам, но той се държи много надуто. И му затворих устата един път винаги и се усети. Да, но смърчавам се пак. Дай шанс на всеки човек, без значение колко е тъп. Но ако са случаите като мен, които ще да се държат изключително тъпо. Бягай от него, сериозно. По-скоро бягайте от нея. Аз не избягах от него преди 11 години, как ми свали духа на влада и сега не мога да се тръгна. Да, ти се не носи. Не помага, брат. Ти, не го носи. Не, да, така. Ха-ха, моята мъжа си свири. Как не остава? Така. Да, става друга път. Като ме стиска и аз имам вече влог за Gangnam Style. Това трябва да го чакате. По-ме идиотина. Не се смята. Ти се преведе, ти се преведе първо, после рекомендирам теб. Това е. Да. Това е. За още нещо. Още нещо. С дента ваджайна. Или се ваджайна. За още нещо, нека поговорим за... Гримовете. Стига си ми говорил за гримовете. Ще поговорим за този индивид. Викмо се фонджутен, не индивид. Да. Бе, нека да говорим... Темата ни беше за книгите и интернет. Има хубави книги. Ти коя хубава книга си прочел през живота си? Зло. Не, она дето беше с она психиатър? Какво беше она? Психиатър, ама? Не бе, какво беше бе? Тето как ти Карнавал на труповете. Карнавал на труповете, да. Това е много хубава книга, разбира се, ако обичате някакви ужаси и такива работи. Като мене. Да. Ако обичате... Нали, знаеш, ще виждам на камерата. Знам. Ако обичате някакви такива романтични истории, нещо сорта на Здрач. Нали, не Здрач, Здрач всички го обичат. Не, това е най-тъпият филм, който някога съм гледал в живота си. Има и книга. Няма значение, аз заспах на филма. Книгата е по-хубава, между другото. Книгата е по-хубава. Филмът за това в другия влог. Не ти става вампира. Да, не съм вампира, защото някакво такова вещици, глупости и също време любовна история. Или също така хубава книга с
подобен сюжет е Опречи на безсмъртие. Той е поредица. Книгата е поредица, казва се Реневант. Нещо. Означава безсмъртие. Бе много хубава книга, трябва да прочетеш. Нещо средно между Ренесанса и романтизма, сигурно. Глупости, става въпрос за безсмъртие. Има много хубава любовна история. И много убийство. Да, не ме има в книги музиката. Както... Но уж чете. Уж четеш. Да, чета. Smoke weed every day. Да. Какво? Smoke weed every day. Ау. Да, бе, чакай. И така, тук се стига вече, защото отъкчаваме хората. Моля, ние ги отъкчаваме. Аз им правя цялостна забава. И ако искате следващия влог, мога да направим една серенада специално за вас, нали, аз ще я изкарам. Да, аз ще я изпълня. Вижте, гледайте какво земетресение ще стане тук и как тя ще падне от стола, както сега. Добре, да е. Беше някакво съм да падне, но следващия път може и да падне, така че това за сега от нас. Чао!